Мегалайф, намирам се на площад Батенберг, на концерта на поп-изпълнителите. Тук са Рафи, Криско, Ангел и Моисей и всички останали звезди. Площадът е препълнен. Тази вечер ще ви срещнем с Криско, Ангел и Моисей и още. Гледайте! И гониш типове с големи портофейли и малки слипове. Правиш глупости на... Здравей, Криско! Знам, че обичаш да почиваш през почивните дни, но не се налага да пееш. Как се чувстваш на работа? Ами, мен така ли, че така ми преминава ежедневието в пеене, така че се чувствам на забава, отколкото на работа. Това е последния концерт, ще ти липсва ли това турне? Да, наистина, ще ми липсва това турне, вече мега яко. Обиколихме 5 града, това нали е 6-тия. Навсякъде хората бяха много позитивно настроени, много викаха, гърмяха, така че наистина едно запомнящо турне за тази година. А какво ще чуем от тебе тази вечер? Тази вечер парчето с Дивна, ти не можеш да ми спреш, Разрешена любов, на никой не робувам и Почивини. Супер! Също така и Кой ден станахме. Попът тази година е в своя пик, ако може така да кажем. Мислиш ли, че ще измести чалгата? Не, че... Абе, надявам се. В смисъл, аз обичам да правя такава музика, поп, хип-хоп и мисля, че не само тази година ще превъзхожда и нататък също ще е така. А един твой колега Илян от Поп Полка коментира, че песни като Кой ден станахме един да ме няма с чиста чалга. Добре. Проче тук, че подготвяш парче за една фолк изпълнителка, ти си автора. Вярно ли е? Правиме нещо, което за една изпълнителка от този жар, която ще пее поп. И ми е много интересно дали ще се справи, но мисля, че ще се получат нещата. И ме предполагам, не искаш да издаваш още. Не, нека да излезе тогава. Не кажи от големите имена ли? Да, от големите. Благодаря ти много, пожелавам ти да те приемат много добре. И аз ви благодаря и ви да продължавате така. Говорим за вечния студентски живот. Гордея се с черния ми дроб. Айде на здраве. Откакто си се родил, все байканю си бил. Пълен дебил. Какво ще правим? Имам няколко оферти. Обичам, когато има повод да се черпим. Здравей, Боги! Ти си само на 15 години, а се качваш на голямата сцена. Какво е чувството? Чувството е страхотно. За първи път, може би, съм на такова турне из страната. И адски много се вълнувам, нали, естествено приятно се вълнувам. И поне всички градове, които обиколихме до момента, емоцията е страхотна. И аз лично съм много щастлив, че съм част от всичко това, което се случва. Ще ти липсва ли това турне? Със сигурност да. Поп тази година е в своя пик. Мислиш, че ще измести чалгата? Ох! Надявам се, тъй като смятам, че българското поколение трябва да слуша основно българска музика, която да му дава най-вече някакъв пример за подражание и те да имат реална насока за това как искат да се развиват за напред. Добре. А ти какво ще изпееш тази вечер? Тази вечер ще изпея много хубави неща. Няма да издава. Добре, ние ще бъдем тук и ще гледаме. Искам да те попитам, приятелка, намери ли си най-накрая? Приятелка, все още не си намерих, бях си харесал, но... Не провървя. Не провървя. Добре, да, Поли Генова каза, че ако си с 7, 8, 9 години по-голям, би те взела. Ти би ли я взел? Бих се замислил да ти кажа, естествено. Мария Илиева или Поли Генова все пак избира? И двете. Много си нахален. Добре, пожелавам ти успех. Кога да очакваме следващото парче? Съвсем скоро. Благодаря ти много, успех. Обичам почивните дни. Лято, морето, с пълни джобове е най-добре. Обичам почивните дни. Лято, морето. Мегалайф, тук при мен са Ангел и Моисей. И първият ми въпрос към тях е: кой ден станахме? Най-добил Ево, познавам. Кой ден станахме? Човек, какво искаш да кажеш? В смисъл, кой ден станахме е песен. Ние в реалния живот знаем какво става. И знаем кой ден е, да. Всеки ден сме много ориентирани, тъй като програмата ни е динамична и искаме, не искаме, трябва да знаем кой ден е. Ти, брат, за какво говорим изобщо? С упражнения и лекции нищо общо. Всяка сутрин на земята
средата те намирам, бърза помощ набирам. Да не би да е другирам. По квартирите, тока си спирате. Направо ми е жал, първи курс не подбирате. Вечер излизам, пълна е турбата. Сутрин уважавам най-много шкембе чорбата. Изумително, изпити поливам предварително. В неделя се чувствам отвратително. Живота ми е наеми и нерви. Всяка събота ми е като след декември. Нощта е късна, шита блъсна. Не дей с мяма, имуно мръсна. Тук говориме за различни измерения. Всяка година има нови попълнения.